Опа, извинявайте. Здравейте, аз съм Inside Man и сега сме в сървъра PikaCraft. Днес ще правя ревю на сървъра. Чакайте малко, че се чу нещо. Хора, сега ще правя нещо, ще правя. Чакай, сега снимам клип. Аз сега ще намържа на клика с пастип. Така, това е HyperBG. Пастип народен. Ще има описанието. В описанието на клипа ще има канала му, така, обърках се нещо. И така, да започваме. Само кажете Аз на микрофони не чувам. Ще да справя филика и да се публика. Ай. Само да кажете на YouTube. Малко ми лаги. Айде бе. Само един. И така става. И сега да ви покажа лаповиче. Има Lap Combat Shop, Lap Gear Jump, Lap Exits, Enchanting, Event, Event 2, Free Jump, Minigames, Money, Nether, Parkour, PvP, Race Info. В сервера има Race, Rules, Shop, Skybox, Sky Event, SMS и Spawn. Сега сме на спауна. Ето тук са Free Teams. Сега ще ви покажа и Staff. Хоста Foxy, Admin The Diamonds Main, Owner The Good Father и Admin The Doza. Този Owner малко ме трудно имичкото. Fragster, Steve, УКФ. Тук сме с Адана Д, само дето малко не се чува. Да. Ето тук е резиденция. Тук пише добре в резиденция. Тук пише как се прави рез. За инфо ще ви покажа. Взимате една Free Wood Hole. Маркирате с двете точки на къщата ви. Пишете Race Select Bird, после Race Create. Ако искаш да добавиш някой в реса, пишеш Reset име на реса и после Trusted Tour. Тук пише как да се махнете реса, Race Remove. Ако искате да премахнете някой от същия начин, както си, тук пишете, да, както ви казах и тук, Trusted Tour, Trusted False. За да пуснете чашата вода в реса ви, пишете Reset Flow Tour. Да пуснеш да имате Redstone системки, ако искате, пишете Reset Piston Tour и тук, ако не разбирате, тук да ви покажа, да, има Skyblock. Къде играете? Ей тук, в PikaCraft. Skyblock. Не, умрял е. Ето тук лаповете всичките. Не почти всичките, има и още. Сега, ако искате, може да изиграем едно PvP. Kit PvP. О, видих съм. Китове, ето. Tools и User има. Човек, искам да кажа нещо. Казвай. Вчера един път на име Патрона ми даде 4 стака легове. Сериозно? Искаш ли да дам малко? Става? Не ще дам. Чакай на Lab PvP. Къде е? Няма никой. Ето HyperBG влезна в сервера. Кажи, че имаме главата на гонстара. Сега ще ви покажем холма ми с Dana D и HyperBG. Главно аз намерих всички глави. Да, той намери всичките глави. И някой от PvP. И сега ще убием... Той е лев. Той е лев, но... Сега ще отидем на спаун. Не, направо в реса, но... Рес. Тепър. Джойна. Айде бе. Айде, пиши си паса бе. Искам кил бе, моето момче. Или момиче, дирата знам какво си.
Обратен. Саша, какво колега имам? Си изхъбя меча заради това. Два старек. И то лепна пак. Стъпа. Май. Миша, help me! Къде си, бе? Я са с Соня. Майко много се е още на филм. Сам да им покажа хома ни. Ох, пак. Няма кой да им показваш хубаво, не ме убива. Да те бият мен кома интересува. Няма, идваме. На спална ли? Не, там където ти са би с Соня. И пак толкова. На лапи випи. На лапи випи ли? Къде? Няма. Убиха та? Не, все. Добре. Тогава пак да отидем в леса. И тук да направим една малка редстон системка. Тебе, Максим. Ето тук малкото ни хоме, скромно хомче. Тук направим една дупка, ако някой дойде да пуснат PvP-то. Как се пуска PvP-то в res, пишете res, така, сега ще го напиша. Res, set, PvP, true. И така за да го спречи. Тук имаме различни неща. Ето го и кнуги. И той не е фъра, той е голям пич. Някой да добави кнуги. Точно така. Сега ще ви покажа музея. Кой затвори вратата? Музея. Ето, имаме главата на Хостера, имаме главата на Знака, на Босайде, на Бодилчо и на Афа. Вие в кой сървър си? В пиката ли? Да, в пиката сме. Сега ще ви покажа тайната стая. Тук се отваря. Чакайте, не се бъгна. Тук копчето. Не снимаш? И се затваря. Да, снимам, ако не знаете. Да, видео. Така щяхме да правим едно нещо, ама малко се отказахме, ама ще го довършим. Някой тъпана тук. Не, още не е довършено тук. Излизаме малко в треса. Стъпа май хом. Да, Максим. Той е голям пич. Би. На чаша. Така, какво ще ви покажа? Спална... не. Лаповите. Само за... Лап минигеймс. Минигеймс де. Опа, извините. Много хора се събраха тук нещо. Там обаче зърнат, че има двама. Лап сега Survival Games, Skyblock има и тук още други игри, но обаче не са готови. Така, лап. Така, сега ще ви покажа Lab Enchanting. Опа. То Максим на първо място, вута пове, тя го забеляза. Майко. Чак, дали бе? Това е Lab Enchanting. Той е до спална ли ема? Аз отдя се сетя. Ай, влез в пиката. Lab само да ви покажа. Кой отиваш, бе? Плюс там. Ама какво плюс? Не му обръщайте внимание. Чакайте малко. Само да ми заредя чанковете. Той е заредил. Това е Lab Event. Това е Lab Event 2. Опа. Аз съм в топ kills с 107 точки и 114 кила. Това е Lab Event 2. Така. Minigame. Lab Money. От тук може да си вземете money. Например, много време сте в сървъра и ви трябва пари. И просто идвате тук на табелата и натискате така. Само дето нещо. Сам. Чекай, ще пробвам тук. Давай, табията. Тягай. Нещо се